Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои. Добър ден, уважаеми зрители и приятели на предаването Кухнята на новините. Както си обещахме онзи ден в понеделник, през тази седмица имаме още едно извънредно предаване. Поводът е 2 юни, денят на Ботев и загиналите в различните национално-освободителни борби на българския народ в времето. По този повод гост в нашето студио е правнукът на господин Кирил Ботев, братът на войводата Христо Ботев, господин Боян Ботев. Вие се водите съвсем законно като единствения жив наследник на поета, макар че се появяват, казвам на съвременен жаргон, фейк новини по този повод. Да. Господин Ботев, благодаря ви, че уважихте нашата покана, за да си поговорим отново за вашия родственик, за българския гений, за човека, който така някакси отвъд понятното за нас, обикновените хора, поетът революционер Христо Ботев. И поводът е не само 2 юни и смъртта на поета, но и тези нови, така много интересни и много професионално направени, особено едното издание. Това е един Ботев лист, издание на, както виждам, Общински инициативен комитет Враца. Обществен да. Инициативен комитет, така речения Ботев лист, да. Което разбирам, че традиционно, с годишно издание. Традиции, да. И една нова публикация, mm-hmm. която слага, може би, точка на тези продължили много дълго време спорове. Кой точно убиецът на Ботев? Как точно е загинал поетът? Така че давам ви думата да ги представите, да, тези ви. Издания. 146 години след бунтовната пролет на 1876 година в българското общество се случиха няколко добри неща за ботевознанието. Едното от тях е този юбилеен Ботев лист, който издаде Обществен комитет във Враца. Да. Това е едно много сериозно издание, не само като съдържание, но и като полиграфия, оформление и всичко, за което може да претендира едно такова издание. В него са поканени и участват около 40 автори, като от тях над 12-13 души са титулувани учени, професори. Аз мисля, че няма да ни се обидят в никакъв случай, да. Ако споменем. Това са авторитетни имена. Разбира се, това е професор Андрей Пантев, да. Професор Кирил Топалов, професор Валери Стефанов, професорите Димитър Веселинов, Пламен Митев, Пламен Павлов и така нататък. Десетки музейни служители, много актуални новини във вестника, свързани с открити нови паметници на Христо Ботев в България и в чужбина. Едно чудесно издание, в което искам да използвам един акцент да споделя с вашите зрители. Това е на професор Димитър Веселинов, материала за франкофилството. В него той показва, че за първи път франкофил, думата, която е използвана във френския печат през 16 век. Известно е франкофил, човек, който почитател на всичко френско, най-общо казано. Та, Христо Ботев в един от броевете на своя вестник Знаме, който излиза най-дълго от всичките му четири вестника, споменава на 2 февруари 1875 година тази дума франкофил. И той всъщност я въвежда в обращение в българската журналистика. Тоест има заслуги за литературния език. Точно така. Къде няма заслуги къде няма този заслуги, човек? Да. Наистина един велик българин, изключително талантлив, гениален. Не случайно са тези етикети за него и високопарни слова в добрия смисъл на думата. Но в неговия случай те са абсолютно точни. Абсолютно точни, да, и заслужени. Другото нещо, което хубаво се случи за
историческата наука е тази книга «Убиецът на Ботев. Нови архивни документи» на автора Николай Иванов и аз го подкрепям напълно и представям това издание в Козлодуй, в Враца, в село Скравена, тук по Ботевите тържества. В тази книжка, която е около 75 страници, се акцентира върху това, че историческата истина, истината е свята, казва Христо Ботев в своите вестници. Историческата истина наистина е свята и това, което през 1953 година Българската академия на науките установява в своите брошури лобното място на Христо Ботев, че той е прострелян от вражески куршум, независимо какво е името на черкезия, на който го е прострелял, тук с документи, тоест, записи. Аз само една скоба да отворя. Да. Тоест тази книга окончателно разсеява съмненията, че става дума за убийство на българския гений от българин. Да, точно така. Защото в последните години и десетилетия се появяват всички тези жълти издания, филми, в които се пропагандира една невярна теза, че има заговор срещу войводата, че някой от четниците го е прострелял, не искам да споменавам имената им, защото нито на авторите, нито на четниците, за авторите, за да не правим реклама на хора, които нямат никакъв морал, а за четниците, защото е кощунство да се споменават имена на четници, които са били верни на войводата до последния си миг. С тези записки на черкезина Джамбас Мустафет, след освобождението, взети от Димитър Бучински от Враца и на овчарите, които са продали на четата агнетата, с които четата се е изхранвала, става ясно, че черкезин прострелва смъртоносно между 19:30 и 20 часа на 20 май стар стил 1876 година войводата с едрокалибрена пушка, внесена от Англия и преработена в турските фабрики. Има една схема, която тя се вижда, предполагам се вижда. Това е така наречените нишанджии, нишан, белек, следа или днешно казано снайперист, който от 280 крачки. Метра, 400 крачки, се прицелва, ляга до един камък и тъй като войводата е лесна мишена, изправен с отличителни дрехи, различни от тези на четниците, с перото на калпака и с подходящо време като климатични условия на зале слънце, без да има контражур, не изпадам в подробностите, които специалисти са установили. Да, и самото ветрово... Именно, да. Било е тихо, много, било е спокойно времето. Той се прицелва в кръста на мишената, на Христо Ботев, защото знае, че за да го улучи, трябва там да насочи пушката, да може да порази гръдния кош. Точно това става, разбира се, и с голяма доза късмет за черкезина и за трагедията на цяла България, че губи този свой национален герой. И това трябва да се знае от зрителите и да се афишира при всички удобни случаи, че вражия куршум на черкезина поразява младия живот на войводата Христо Ботев. Тук нека да уточним две неща, които винаги са били основни така, аргументи в както ги нарекохте вие тези жълти новини по отношение на смъртта на поета Христо Ботев. Едното е, че не е възможно с пушка и глянка от такова разстояние да бъде оцелен смъртоносно войводата. Всъщност, разкажете за тази пушка. Това е пушка, която... Това са новите пушки, които Турската империя внася. 1000 броя мостри от Англия и от Америка. Това са вече иглянки. Те са новите пушки, които за разлика от кремаклийките са много по-съвършенни. И когато представяхме изданието в Враца, в читалището... По принцип кремаклийката е пушка, когато стреляш, след това трябва да зареждаш. Да, именно. Докато иглянката е съвсем друга система. По-съвременна и съвършена система. Един млад човек каза, аз съм стрелял и знам, че може точно от такова разстояние да бъде поразена цел. Което беше допълнителна така подкрепа за нашата теза. Така или иначе, винаги съм твърдял, че независимо кой е прострелял войводата, ореола на славата при него ще е вечен. Но да се търси
непременно българска следа да. Във всяко историческо събитие. Да се набеждават невинни хора, още повече с огромни заслуги за национално-освободителното движение и за каузата на свободата. Наистина не е... Така че в тази книга няма нещо различно от това, което историческата наука преди десетилетия е установила, но тези архивни документи са се появили сега на бял свят, защото след бомбардировките през 1944 година и голямото наводнение във Видин също в този период, са били изчезнали записки и книги, които са били подготвени в подкрепа на тази теза. Сега в архива те се появяват и им се дава гласност в тази книга. Доточним и още един момент, понеже много от нашите зрители може би не знаят и няма и как да знаят, тъй като имаше един така разказ, той е, разбира се, дело на Захари Стоянов, че войводата е прострелян смъртно в челото. Вие казвате, прицелил се в гръдния кош. Да, и... да. А нека да уточним този момент. Самия Захари Стоянов по-късно е признал, че го е направил. Да. Това, за да бъде по-голямо реола ако на славата. Ако не се лъжи пред Никола Обрецов. Да, точно така. И всъщност Захари Стоянов и при него, и при Никола Обретенов може да търсим и да намираме и ги има несъответствия, но това не може да натежи на везната на заслугите, които има Захари Стоянов в българската историография и в това, че той възвеличава напълно заслужено войводата Христо Ботев. Може да се каже, че той е основоположника на този мит Ботев. Точно така. Без тези митове Ботев, Левски, нашата нова национална митология всъщност не би могла да съществува, а оттам пък вече и националното самочувствие... Да. И винаги съм твърдял, че когато се е споменавало името на Никола Обретенов, замесен в тъмна афера срещу войводата, моя прадядо Кирил Ботев е поддържал с него до края на живота му прекрасни взаимоотношения. И не случайно и баба Иванка със семейство Обретенов и майката на Христо Ботев. Така че всички тези неща не бихме ги говорили, ако не се появяваха твърде натрапчево и агресивно. Съжаление, да, но пък трябва да се отблъскат подобни... Да, доколкото и тази книга може. Е много важна стъпка. Именно. Тази и тази посока. Книга, тя също е представена в този юбилейен вестник. Другите две неща, за които споменах, че са положителни най-после през тази година, е филма Ботев на Максим Генцев. Щех да ви питам, да ви изпреварихте, да. Да. В който, независимо от това, че е направен на мускули, без централно финансиране, с дарения, но прави чест режисьора. Даже с непрофесионални актьори. Да. За разлика от филма за Левски, този филм е значително по-добър. И сред актьорския състав, и като техника, и много други неща, но най-важното за мен беше да видя края. В плантата на филма се вижда ръката на черкезин, който изстрелва от пушката фаталния куршум. И това е още едно доказателство за правотата на тази теза. Да, филма не се отклонява от вече от историческия разказ за войводата Христо. А вчера в Скравена на представянето пред обществеността на един филм, документален, на един учител Бойко Младенов, също му прави чест, беше представен такъв филм, в който също всичко събрано от историческата наука беше представено, което повтаряше и нещата от тази книга, и от юбилейното издание. Просто хората трябва да разберат, че Христо Ботев е загинал от вражи куршум. Това е най-кратко казано. И че при него в случая няма предателство, както в други исторически събития. Някой се опитва да ни... Но нашия нихилизъм, който ни води през годините, трябва да кажем, че и в другите държави е имало предателства. Разбира се. Всякакви. Разбира се. Че ние не сме най-калпавото племе. В никакъв случай. Да. В предварителен разговор вие ми казахте нещо, което малко ме заболя. Вие казахте, че това издание, великолепно издание, ето гости на нашите уважаеми зрители на екрана, съжалявам, че не може да го пипнете и да го разлистите, защото наистина е много качествено, не само като печат, но и като съдържание, като материали вътре. Вие ми казахте, че само 200 бройки.
За толкова са стигнали средствата. И това са, да, това са средства, пари, това е инициатива на обикновени хора. Да. Журналисти и така нататък. Малко ме притеснява това, че държавата като че ли отсъства точно тук. Държавата отсъства в много подобни инициативи в областта на културата, да, и образованието, но надяваме се, че постепенно ще се променят нещата. Аз бих искал да малко по-подробно да ни разкажете, тъй като вие сега много деликатно премълчахте. Вие също си един от тези 40 автори. Да. Имате един много интересен материал. Нещо по-подробно да ни кажете за това, което това сте публикували. Да, за... Също една мистификация, свързана с Ботев. За символ вероюто на българската комуна и за телеграмата до Парижката комуна, която се предполага от Георги Бакалов, че е изпратена от Христо Ботев и че той е написал това символ верою. Историците преди мен са показали Илия Тодоров, известния литературовед, че такива документи няма запазени нито в архива на Парижката комуна. Само ще ви прекъсна, тъй като имаме зрител. Да. Здравейте! Вие сте в предаването Кухнята на новините с гост господин Боян Ботев. Здравейте! Кухнята към господин Боян Ботев. Да. Страшно много го уважавам. И честно прави, че разкрива някои неща, които са присъщи на нашето племе, да си казвам и нападателни истини. Имат и другите народи, обаче си ги крият. Да. Така е, да. Да, така е. За добро или за зло? Да. Трябва да ви кажа, че съвсем наскоро се запознах с една публикация, където в предателството на Левски е участвал Марин Поп Луканов. И неговата сестра. И виждате, след това аз вярвам в тези неща. Каква е съдбата на поколението на предателите Луканови? Добре, добре. Да. Разбрахме. Приятно, че сте го поканили да е жив и здрав. Благодаря ви, благодаря, че се включихте и господин Ботев ви благодари. Нека да не влизаме в тази история. Там от Вазов почва с Поп Кръстю. Разбира се, после, да. Така. И там има спорове. И там същата история. Не съм специалист в да се върнем, знанието да. За Левски, така че... Да се върнем обаче към този материал, Парижката комуна и символ вероюто на Ботев, който съм публикувал в юбилейното издание, показва, съм го открил аз това нещо, че всъщност този документ, символ вероюто и телеграмата до Парижката комуна не съществува, са фалшификация. Едно от доказателствата за това, че са фалшификация, е, че е написано Х. Ботьов. А това е 71-а. Да. А той се подписва по този начин чак през 1874-та в неговия вестник Знаме. Да. Само това е достатъчно. Достатъчно за и куп други подробности, които няма смисъл да... По принцип, винаги фалшификатите, винаги се намира нещо, което доказва 100% че са фалшификации, защото има тънкости, които фалшификаторът не може да... Не знае, да. И лъсва истината. Не може да долови. Добре, как си обяснявате обаче, че ето да речем Георги Бакалов и партията, към която принадлежи той, пък в по-ново време и аз не мога да се сетя за партия, която не е опитвала да прикачи Христо Ботев към себе си, към своята идеология. Как си обяснявате този така голям интерес към Ботев и непременно той да бъде присвоен за политически нужди? Ами, един национален герой, всяка партия би искала да го има на своя разположение. Да го пришие към своята идеология. Разбира се, това не е коректно, защото такива национални личности, като Христо Ботев и Васил Левски, принадлежат на цяла България, не на някакви отделни политически партии и групировки и така нататък. Освен това, връщам се пак на материала, че терминологията е един и един, светъл комунизъм, всичко това в цялата
публицистика на Христо Ботев отсъства. То не се среща, да. И естествено... Всъщност, това е най-сериозното доказателство. Да, да, разбира се. Ако имаше нещо подобно, то в публицистиката му... Щеше да го има. Щеше да го има. И заговорихме, ние в предварителен разговор си говорихме, тук има и такъв материал от ректора на Софийския университет, че всъщност голямата вина на българското образование спрямо Христо Ботев и отсъствието на повече часове и по-сериозен коментар в учебниците на публицистиката на Ботев. Вместо да се прибавят материали от Христо Ботев, те се премахват, после се усещат чиновниците в съответното министерство и ги връщат след обществен натиск. Но това не може да бъде знаете политика изобщо. Знаете ли какво е съвременното състояние на нещата? Ботев се изучава по тези нови учебни програми в 9-ти клас, в края. Това се пада юни месец, да, когато учениците вече са настроени на съвсем друга ваканционна вълна. Когато са минали там другите формати, класни, контролни и прочее, спешно се изучават няколко текста от Ботев, които за 9-ти клас, например, този гениален текст, баладът Хаджи Димитър, малко като че ли идва... По предишните програми се изучаваше в 11-ти клас, сега обаче в 9-ти клас. Да. Трудно е за тези деца да осмислят гениалността и като, като послание, и като форма на текста. Така е, и това като че ли е целенасочено, според мен. Не знам. Ми се иска да вярвам, че е така. Да, обаче аз си мисля, че... Бих го приел по-скоро като недомисли и некомпетентност. И най-малкото като немърливост към... Което също е зле. Което е много зле към нас самите, към нашето... Естествено. И на една среща ме попита една учителка. За братята на Христо Ботев, казва, не се говори по учебност и това казвам, госпожо, за самия Христо Ботев има едно каренце, какво остава за братята му, да. А искам да спомена тук в насоката на родовата памет, че по-малкият ми син Александър, вашия съименник, издаде, тъй като той следва журналистика първи курс и е много ентусиазиран, с голямо желание, издаде един свой вестник, бинокъл, нулев брой, в който е събрал всичко това, което той е писал в последните една-две години. Това е и поезия, и публицистика. И го подкрепям напълно, защото той вярва, че книжните издания имат място и за бъдеще, въпреки масовата дигитализация, която е навлязла в нашето общество, но все пак... Книгата е нещо много ценно, много естетично. Досега с книгата е незаменим. Какво нещо са гените? Изглежда през поколение минало и е така достигнало до моят млад съименник, да е жив и здрав. Благодаря. Ще така бъдем щастливи екипа на нашето предаване, ако при следващите ни срещи и той бъде той тук, ще бъде щастлив. Благодаря. Така, споделим ще и... Ще му предам, да, с удоволствие при подходящ повод. Така, и последния въпрос, тъй като, уважаеми зрители, днес времето ни е много ограничено. Има тук един материал от професор Пантев с Ботев към Европа, с Ботевите идеи към Европа. Предполагам, че вие сте го погледнали. Да, това е една... Да. Много е важно една този детайл. Една от колешна да теза на този наш известен историк професор Пантев, изключително популярен в обществото. Да, той казва, че първият досег на България с Европа става на кораба Радецки. Точно. И това е така, защото Христо Ботев връчва един почтителен ултиматум на капитана Дагоберт Енглендер, представя се като редактор на вестник Знаме с визитна картичка. Говори за него журналистиката е била нещо много свято. Говори на френски. Говори на френски. И когато четниците слизат на Козлодуйския бряг, той казва, се провиква да живее християнска Европа, да живее граф Андраши, Франц Йосиф, да живее България на първо място, разбира се. Това не може да не впечатли... И естествено, изпращането на телеграмите до европейските вестници La République Française и Журнал до Женев също. Цялата тази акция е подготвена за да обърне вниманието на великите сили на Европа към нещастния български народ, който
страда под вековното. Тоест, вие така потвърждавате с тези свои думи идеята, че не само с своето творчество, включително и публицистиката, но и със своето поведение, героично поведение, Ботев всъщност... Едно цивилизовано европейско поведение. Точно така. Ботев води наистина България към Европа. Така е. Щастливи сме, че имаме такъв... Вие имате такъв родственик, а ние българите имаме такъв гений, защото малцина са народите по света, които могат да се похвалят с подобно изригване на националния си дух. И аз, за да завършим, да се получи нещо като така кръгова композиция на предаването, ще кажа, че да, ние тук си говорихме за... Не остана време да кажем за тленните останки, за това, че все още има неясноти там. Но гените като Христо Ботев нямат нужда от конкретен така паметник, конкретно лобно място. Много по-ценно е това, което се случва всяка година в България на 2 юни, сирените в 12 часа. Това е наистина една всенародна признателност и не политиците, не политиката, както виждате, обикновения човек... Да. Продължава да обича Ботев и да така, посвещава скромните си усилия на този наш гений. Уважаеми зрители, съжалявам, това беше днешното ни предаване, тъй като господин Ботев има ангажименти към футболен клуб Ботев. Той трябва да връчи там награди на младите футболисти, така че нека да го извиним, но той ни е обещал и знам, че ще го направи. Ще бъде гост пак при следващ удобен случай. Това беше извънредното ни предаване за днес. Останете с нашата телевизия. Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои.